Добър ден на всички. Казвам се Юлия Рафаилович и съм директор на къщата за литература и превод. Много се радвам да представя новата ни поредица събития преводачески далекоглед, на която ще каним резидентите ни преводачи, литературни преводачи от български на други езици, за да ни разкажат какво от българската съвременна литература четат в момента, какво ги вълнува, какво биха искали да превеждат, какво превеждат, какви тенденции наблюдават, както българската литература тук, от техния поглед от там, така и как тя се възприема сред читателите в техните страни, издатели и така нататък. Започваме тази поредица с резидентката ни, която два пъти вече беше резидентка на къща за литература и превод, Джорджа Спадони. Тя е преводачка от български на италиански език ще води Ани Бурова. Този, както и следващите два разговора, които пък ще бъдат с Яна Елис, която е преводачка от български на английски език, и Марко Видал, който пък превежда на испански. Давам думата сега на Ани да започне разговор. Благодаря, Юлия. Благодаря на Къщата за литература и превод за тази покана и за новата интересна поредица, която започвате, свързана с превода на българска литература. Георгио, здравей! Много се радвам, че ще започнем с теб тази поредица. Може би няколко думи най-напред за Джорджа Спадони, съвсем накратко, защото мисля, че след това в хода на разговора ще се разберат повече неща за нейната преводаческа работа. Но Джорджа е завършила Болонския университет, първо бакалавърска, после магистърска степен в сферата на лингвистиката и на източноевропейските изследвания. А след това е завършила още една магистърска програма, вече в Софийския университет, програмата преводач-редактор на факултета по славянски филологии. Занимава се основно с художествен превод, с превод на художествена литература, българска, но също така и с устен превод, с превод на филми, автора на рецензии, изобщо на различни публикации, свързани с българската култура, с източноевропейските култури. Превела е на италиански книгата с разкази на Деян Енев "Всички на носа на гемията", която през миналата година, през 23-та, излиза на италиански. А през следващата година, през 2025-та, предстои да излязат два нейни превода, за които вече има издателства, т.е. те са включени в техните планове. "Устайница" на Рене Карабаш и "Екстазис" на Радослав Бимбалов. Въпреки че е съвсем млад, все още е преводач. Тя има и няколко награди за своята работа, точно за превода на разказите на Деян Енев. Е номинирана и стига до краткия списък на наградата Перото и получава също така наградата Полски код за най-добър превод от славянски език на италиански. Това съвсем накратко. Сега да започнем разговора, който е по-интересната част. Ами да започнем от самото начало, може би. Джорджа, как започна да превеждаш от български? Как изобщо се ориентира към българския език и литература? Ти се занимаваш и с други езици, знаеш на много високо ниво и други езици, но като че ли си се спряла основно върху българския и българската литература. Как стана това? Да, първоначално и аз искам да благодаря на Къщата за литература и превод за тази среща, за това събитие. Много се радвам и благодаря за този разговор и за хубавото представяне, наистина, което беше много подробно. Аз, като винаги казвам и много пъти съм казвала, че всичко беше случайно, чисто случайно. Обичам да кажа, че като всичките, може би, нехубави неща в живота, случайно попаднах в България и български език. Аз когато бях в Болонския университет, в факултет в Орли, където има все още лекторат по български език, избрах български като трети език, понеже аз бях с френски и руски. И открих в края на първия семестър, на първата година, когато
имаше нужда да изберем, трябваше да изберем трети език. Открих, че и избора беше, може би, странен, защото имаше английски, португалски, след което японски, арабски, словашки и български. И открих, че нашата преподавателка по руски не е рускиня, а българка. И питах дали мога да добавя и български към моя профил. И тя просто ми каза, пробвай се, ще ти е интересно, трудно и интересно едновременно. И там имах наистина голям късмет да имаше по това време лектор по български беше Ласка Ласкова. И тя организира много събития, много неща за нас, макар че бяхме не толкова много студенти, 10-12 студенти в целия университет. И наистина ни показа какви възможности дава български език. И аз усетих някаква, не знам, не беше толкова рационално, а сега мога да го обясня. Но в този момент аз просто се влюбих в езика, защото имаше някакви неща, тези неща, които обичах и в руски език, но ми беше полезно и все още ми е полезно български език спрямо руски. Спрямо руският. И усетих, че имаше някаква дупка, в смисъл, че има малко професионалисти, да кажем, има малко хора в Италия, италианци, искам да кажа, които знаят български език. И не знам, и когато бях в България по Еразъм за първи път преди 8 години, много ми допадна всичко. Все още виждам много сходни неща и в хората, и също в самата държава, ако искате. Неща, които са близо до реалността в Италия, искам да кажа. И нищо поради това от едно нещо тръгна друго нещо. Когато бях, мисля, че беше вече преди 5 години, стажант в Италианския културен институт в София. Там се срещнах с Дария Карапеткова от Софийския университет. Тя ми говори за програмата преводач-редактор. И реших да запиша програмата, защото нямаше възможност да продължа с превода и български в Италия, просто няма такава програма. И реших да се опитвам и в същото време предложих, не че беше моето първо предложение, беше май второто или третото предложение, което аз бях доста настоятелна, мисля. Предложих книгата на сборника на Деян Енев на Ботега Ранте и те много одобриха, т.е. много се влюбиха в книгата. И подписах моя първи договор за превода и започнах университета в София и останалото, може би, мога да кажа, е история в кавички. Тоест, останало всичките го знаете, може би. Значи може да е започнало наистина случайно, ама после всичко става съвсем рационално и логично. Да. А защо избра книгата на Деян Енев, кратките разкази на Деян Енев? Да кажа веднага, че разкази не са култов жанр в Италия, абсолютно. Те страдат от същите проблеми, които има и в Италия, и в България, може би и в други страни. Тоест, предпочитание на издателите към романа, предполагам, имаш предвид. Да. Точно. И на читатели, може би, не знам. Но наистина ми се стори много добър. Освен факта, че този сборник събира разкази, написани от 80-те години до началото на нашия век, така че дава много хубава и палитра като епизоди, и също като време, защото те наистина докосват и се развиват в различни темпове, така да го кажа. И дава много хубаво, стори ми се, че дава много хубава перспектива, много хубав прозорче към България за човек, който може би или нищо не знае, или просто е чел книгите на Георги Господинов, например, който наистина има голям успех в Италия и от самото начало на неговата кариера се превеждат неговите книги. И затова, като го предложих на Ботека, казах, че да, може би е хубава начална точка, защото беше и
тяхната първа книга от български език. Мгм. И те много обичат разкази. И аз го представих като те публикуват, например, разказите на Миленко Йергович. И Мгм. аз го представих като някакъв български Миленко Йергович, защото това не е много... Не е практика, която аз много обичам, но понякога работи. За когато се предлага непознат автор от не толкова позната страна, за съжаление. Хубаво е да се направят някакви препратки, особено в каталога, които едно издателство има. Мгм. И те наистина бяха съгласни с мене и решиха да се опитат с този сборник да започват да публикуват български автори и наистина беше правилно решение. Спомена Миленко Йергович, това значи ли, че това издателство е специализирано, да кажем, в литература от Източна Европа или нещо такова? И изобщо, доколкото знам, пък една от книгите, които предстои да излязат твои, ще бъде пак в същото издателство, а другата в Да. друго. Мгм. В България е доста добре познато издателство Воланд, което издава много българска литература на българската Даниела Дисора. А това, че ти прибягна към други издателства, означава ли, че си искала съвсем съзнателно да разшириш по някакъв начин тези издатели, които биха имали интерес към българска литература? И защо какъв е профила на тези издателства, които са издали вече и предстои да издадат и другите твои преводи? Мгм. Да, с Ботега Рант имахме партньорство, защото аз по това време, говорим за преди 4-5 години, работех по-скоро публикувах рецензии за един сайт, който имаше партньорство с Ботега Ранте. И Ботега Ранте, понеже седалището е, да кажем, близо до Триест, т.е. в областта до Словения, и те от самото начало са имали интерес към бившата Югославия, първоначално да кажем, защото там е границата. И след което, в момента, когато аз започна да мисля да се пробвам, да предлагам, да разширявам, както и ти си казала, палитра на издателствата, които публикуват български автори, аз питах дали те потенциално, евентуално могат да имат интерес. И те отговориха веднага, че след няколко месеца имаха идея да започват нова поредица, посветена не само на бившата Югославия, но на източна Европа като цяло, от Полша до Албания, например. Защото от читателите, те, понеже са се развили много добре и в много бързо време, защото те са издателство от 2018 година. Те са младо издателство, но имат много силни читатели вътре, като кажем на италиански в кавички силни читатели, които наистина имат голям страст към Балканите и които са започнали да усещат, че Балканите не са само бившата Югославия. Това е нещо, което в Италия имаме такава идея, че Балканите, когато се говори за Балканите, много често се има предвид само бившата Югославия. И почнаха например, когато имаше някакви събития, панаири, читатели са започнали да питат, ще публикувате ли нещо и от другите страни. И затова те са решили да добавят към техния каталог и нова поредица, посветена на други страни от Източна Европа. И наистина книгата на Диан Енев беше трета или четвърта, може би трета от тая поредица или четвърта. Тоест сред първите книги от тази поредица. И поради това там са се получили нещата и все още има такъв интерес, те искат да продължат да публикуват български автори. И другото издателство се казва Войтек, и те обаче са от Южната Италия, от Неапол. И те имат интерес по-скоро към някаква, в кавички пак казвам, силна литература. Тоест, литература, която засяга, да кажем, актуални теми и може би болезнени теми, ако искате, в в различни, да кажем, посоки. Те имат една поредица където има само есета и, например, са публикували есета на Данило Киш
или на Виктор Шкловски. Тоест, те имат интерес към новите форми на литература, в смисъл пак публикуват или разкази, или романи, но те имат голям интерес, където когато самия роман се представи по някакъв необикновен начин. И когато вътре има също, пак казвам, тези актуални теми и интереса пак е към Източна Европа, но не само, защото трудно е да има издателство в Италия поне, което да публикува само автори от Източна Европа. Например, те имат един роман на Казимир Колар, който е автор от Словения. И аз питах дали пак на Панаир, дали имат интерес към български автори към България като цяло, дали предвиждат България в тяхната идея за Източна Европа. И те казаха много с удоволствие, просто до сега не сме публикували нищо, защото не сме имали никой, който да ни предложи такива творби. И аз мислех, че Екстазис на Радослав Бимбалов ми се стори много добро заглавие за техния каталог и те наистина, мога да го кажа пак, се влюбиха в неговата проза, неговата идея, неговото възприемане за литература и даже имат интерес към разказите и също са много любопитни относно новия роман, който ще излезе през септември месец сега. Понеже стана въпрос за Източна Европа, за балканските литератури, как в Италия стои българската литература сред другите източноевропейски? Доколко е видима, доколко присъства? Присъствието е до сега или до преди една година се въртеше около две имена, т.е. Георги Господинов и Капка Касабова. И плюс, като споменахме издателство Воланд, те почти всяка година публикуват един, те казват кавички, непознат български автор или българска авторка. Но мисля, че като присъствие и имена, които се въртят например, сред читателите и по книжаниците, бих казала по-скоро Георги Господинов и Капка Касабова. Мисля, че в последните години по-ясно е или има по-ясна представа за България като цяло, понеже поне до преди COVID-а много често аз имам много познати приятели и хората, които съм срещнала по време на събития или фестивали и представяне, които ми казват, че са били в България, в София, например, защото имаше ефтини полети. И имат много хубаво впечатление от страната, от градовете, от хората, но когато се приберат или преди да тръгват, ако търсят нещо за четене, не само гид, да кажем литература или музика, филмове, тези неща, филми, те не могат, освен Капка Касабова и Георги Господинов, нищо друго не могат да намерят или е по-трудно. Например, когато попаднат в книжарница и питат, имате ли нещо от България, винаги предлагат Георги Господинов и като аз съм го чел това, какво мога да чета освен това, става въпрос за Капка Касабова, след което може би и самите книжарници нямат ясна представа. Но стори ми се, че пак казвам, последните, може би, 2-3 години има развитие. Има развитие пак не бих казала, че... Добре, Георги Господинов е стигнал и до по-широка публика. Но като цяло, мисля, че има развитие в нашата ниша, т.е. в група силни читатели, пак казвам в кавички, има подгрупа, които имат голям интерес към Източна Европа, поради различни причини. И поради самия факт, че България и Италия имат много тесни отношения, и лични отношения, и също като икономически отношения, ако искате.
И тези хора, които, например, са свикнали да четат книги от, не знам, полски автори, автори от бившата Югославия, пак казвам, румънски автори, и като почват или имат любопитство към България, не беше много лесно да мерят нещо до преди няколко години. Сега ми се стори, че има по-ясна, не знам, някаква развитие, което наистина е дал резултат. И може би поради самия факт, че поради самия, не знам, като мисля за наградата Полски ход, за първи път са дали тази награда на превод, за един превод от български на италиански. Преди беше, вероятно, почти винаги или полски, или руски, защото са по-разпространени като езици, като, да. Изглежда, че има наистина промяна не само на италиански, но и на някои други езици, или поне така изглежда. Да се надяваме, че е трайна. Като говорим за източна Европа, ти споделяш ли това мнение на някои критици литературни, издатели също, че в последните години точно източноевропейските литератури дават доста интересни произведения и автори, които като че ли започват да събират интерес сред широка чужда публика? Смяташ ли, че това е така? Да, аз съм съгласна и съм виждала, например, самия пример на Радослав Бимбалов. Мисля, че тази посока показва много добре това нещо. Тоест, може би няма повече, няма не само интерес към автори от Източна Европа, защото пишат за бившото положението през, не знам, 80-те и 90-те или даже социалистическата реалност, например. Не само, вече няма само това, или войни, ако става въпрос за бившата Югославия. Има и разширява се и това възприемане. Тоест, все повече мисля автори от България, но не само, могат да пишат и да бъдат интересни и без да пишат за социалистическите републики или миналото или прехода. Все пак преходът е интересен, не иска да кажа, че не е интересен, но могат и да писат като че ли са по-свободни или не винаги. Има все пак има още доста много интерес към тези теми, разбира се. Или очакване, когато се предлага български автор, например, се очаква да говори или да включва в творбите определени теми. Но и да няма тези теми, все пак е успешно, според мен, и все пак могат може да се предлага книга от Източна Европа без да има такова, с друго съдържание. Okay? Това е което съм виждала. Самия факт, че книгата, романа Екстазис включва и малко една част, която можем да кажем, че се развива по време на прехода, но другата част е изцяло безвремие, може да кажем, по-горе-долу, или в съвременния момент. Обаче следващата книга аз имам някакви, не искам да говоря твърде много, но ще е много по-отделно, нещо по-отделно от България, от някаква гледна точка. И все пак от издателството Войтек, като сме говорили за тази книга, какво предстои, точно горе-долу какво има вътре, те все пак имат голям интерес. И нямаше реакция, като че ли, ама няма да говори за България, например. Тази книга няма да е книга от български автор за България. Може би една друга уличка, друга пътечка, която сега в момента градим. На няколко пъти спомена, че България и Италия имат връзки, отношения, че по някакъв начин си приличат. На какво според теб се дължи това? Италия наистина изглежда от страните, които са гостоприемни към българската литература, освен Господинов и Касабова, които спомена, мисля, че и Радичков има от край време там доста сериозно реноме. Излезе преди, може би, 15 на години, не съм сигурна, антология на българския разказ, съставен от
Джузепе Дел Агата, споменахме Воланд и така нататък. На какво се дължи според тебе този интерес, любопитство, доброжелателност, може би, на италианските читатели към българската литература? Това е много трудно и аз се чудя от доста време. Нещо, което аз усещам и все още ми е трудно да го обясня рационално. Може би защото Италия има такав компонент, южен компонент, т.е. някакво положение да сме малко на юг и с всичките неща, които включва факта да си на юг, че си малко, може би, не искам да кажа, че не спазваме правила и тези неща, но все пак някакво възприемане, което може би е различно, отколкото, например, в Германия или в Франция, даже, което Франция е много близка до Италия, но все пак сме и с тях имаме много сходни черти, ама и други. Така че мисля, че има и някакви исторически причини. Понеже в Италия, например, имаме поне 3 или 4 градове, които са кръстени на българи, или има някакъв корен, който се дължи на България или българи, като име искам да кажа, или са били основани от българи, честно казано. И факта, че вие, например, не само в това, не беше само в България, но и България беше много вдъхновена от Гарибалди по време на освобождението. Така че мисля, че може би от тях са започнали някакви отношения, които все още тъкат. И е много хубаво. И като, ако говорим за литературата, мислим, че имаме, освен социалистическото минало и прехода, но все пак страдаме от същите проблеми, може би, от национална, от държавна гледна точка и от социална гледна точка, може би. И същите теми ни засягат. И, например, факта, че ако говорим, пак казвам, да, успеха, който Господинов е имал в Италия, беше, например, от самото начало на неговата кариера. И първите книги на Георги Господинов са много български книги, но все пак и в Италия имаше интерес, защото темите са много сходни. Ако оставим на страна, пак казвам, прехода и социалистическото минало, към които все пак имаме интерес от Италия, защото все пак Италия беше единствената, може би, или втората заедно с Франция, западна страна по това време с най-голямата комунистическата партия. Тоест имаше голямо отношение и също, може би, натиск от тази страна, което може би също подпомага. Така да не са прекъснали връзките дори и тогава, през тези десетилетия. Но да, и у нас има много топло отношение към Италия, интерес към италианското кино, към литературата, който мисля, че никога не е представил и в момента също го има. Добре, да, въпреки това, какво се налага да се обяснява на италианската публика за България, някакви реалии, исторически или съвременни? Разбира се, трите книги, които ти си превела и превеждаш, са много различни и вероятно това зависи много от конкретната книга, но все пак, кои са нещата, които се налага да се обяснят на италианската публика и как правиш това, как успяваш да ги въведеш в тази проблематика? Да, обикновено тези неща са особено някакви исторически и географически препратки, със сигурност. Дори ако всичко зависи и от издателските практики, защото всяко издателство си има своите практики. Има издателства, които не обичат, например, бележки под линия. И затова решението винаги не се дължи изцяло на преводача, но трябва да има понякога трябва да се намери някакъв компромис. Обяснения, аз, например, в книгата на Деян имаше доста препратки от този вид. Например, ставаше въпрос за съкровището на цар Иван Шишман, който трябва да се обясним с бележка под линия, защото няма как да се обясни с една дума, да кажем, вътре в самия текст. Обаче имаше и други неща. Аз като говорех с редакторката от Bottega Errante,
тя даже, аз не обичам да прекалявам с бележки под линия, но някои неща тя даже ги мисли или смяташе за излишни. И махнахме май 5-6 бележки под линия. Но друго нещо, което обикновено да изисква бележки, ако не е ясно от контекста, са някакви характерни, да кажем, храни или обичаи, фестивали, понякога и имена, но всичко зависи от случая и всичко трябва да служи самия текст. Тоест, ако има някаква географическа препратка, която не е ясна, или някаква локация, но човек, читател, може да си го търси спокойно в Google, няма нужда да се обясня, да бъде така, да натежим текста с бележки под линия, например, или с някакво обяснение вътре в текста. Обаче, ако имаш един разказ, например, на Деян Енев, изцяло беше посветен за Козунак. И там нямаше как да не се обяснява за какво става въпрос, понеже има една Вие баба, имате която... подобни на Козунака неща. Да, да, имаме, ама не беше много така уместно да се пише този Козунак да се превърне в някаква италианска храна. Би било много странно българска баба да готви някаква италианска храна на село. И там, да, беше нужно да се пише, да се добави нещо. Беше много интересно факта, че понякога аз, може би неволно, в тази бележка за козунаци, друга бележка, може би беше за кебабчета, направих неволно някакви сравнения с други храни от Балканския полуостров. И от тега ми казаха, може би по-добре да не подтикваме толкова читатели и просто да го обясним така както си е, понеже всяка страна си има своите специалитети. Искам да, аз не го осъзнах, честно казано, но добре, че сте ми го казвали да не добавим така, да не се започва някакви спорове. А други неща понякога може да се е уместно или могат да се преведат. Например, имаше един пример в последния разказ на сборника на Деян. Може би вече винаги давам този пример, защото е много уместно за трудностите при превод. Един разказ за един англичанин, който попада в България по време на, мисля, началото на този век, но преди 2007 година. И попада в България, излиза от летището, се качва в такси. Таксиджията го пита как се казва и той отговори, казвам се Кристофер Лайнер. И таксиджията се смее много, много така отворено и откроено. И няма как Лайнер да е смешно на италиански. Да. И за това с дълго време помислих и заедно също с други, питах колеги, питах хора, които не се занимават изобщо с превод, не знаят български, просто различни мнения събирах. И търсих малко неща в онлайн, намерих един много хубаво училище, Мердон School, защото съответната дума на италиански е думата мерда, да го кажа. И решихме да го прекръстим горкия англичанин от Лайнер на Мердон, за да може и таксиджията... Е смешно и за италианските читатели. Да. Много е интересен поглед на хора като теб, които са много навътре в българската литература, но също така все пак я гледат и от един поглед, който не е съвсем вътрешен. От този специфичен поглед на българиста, чужденец, на преводача, ти как гледаш на съвременната българска литература? Кое ти се струва интересно? Кои са тия тенденции, които ти се струват по някакъв начин най-важни, най-любопитни? Знам, че въпросът е сложен и вероятно отговорът би бил много дълъг, но накратко една такава картина на българската литература днес от твоя гледна точка, как изглежда? Мисля, че освен разказите, много сте силни и говорих много пъти с Дианене за това, че как разказ може би е най-българския жанр. Имате много... Има такива теории, да. Да, имате много... И просто мислям, че не се страхувате да пишете и да предлагате да публикувате разкази. Това е много хубаво.
И е интересно според мен. Може би една, не знам, не иска да кажа, че е една тенденция, по-скоро е една традиция, която продължава и много се радвам, че продължава, понеже да, разкази винаги има някакви съмнения, публиката ще ги чете, чужди издатели ще се интересуват от тези разкази или не, така нататък, но вие все пак продължавате, това е много хубаво. Може би от моята добре, гледна точка, бих казала, че виждам основно, може би, ще говоря за две тенденции, така да го обясня. Едно е една тенденция, виждам, че все повече писатели се почват или просто набират скорост с някакви дистопи в кавички, някакви утопи, някакви романи или пак творби, където не се говори за България, или ако се говори за България е през някакви има някаква не толкова открито, т.е. има някакви измислици, някакви алегории, някакви измислици, някакви други, съвсем друг свят. Ама, четейки това, човек, който е запознат с България и българската общност, например, вижда веднага или след малко вижда, че има някакви предпратки, които са разпознаваеми, да кажем. Или друг вид утопия, където е само, например, от чиста утопия, нещо, например, съвсем няма нищо общо с България, но може би аз съм повече запозната повече съм допадна буквално в книги, които са от първия вид. А другата тенденция, която виждам, не знам, не мога да кажа дали е тенденция, нещо много, може би ново, е романите и те са романи по-скоро, написани от жени, от моето поколение, аз съм от 96-та година, от моето поколение, които пишат и често даже пишат за България от тяхната гледна точка, т.е. има съвкупност от човек, който е видял края и началото на прехода, например, така да го кажем, и може би края на предишния режим и разказват и тези романи имат България вътре, но като че ли като чужда гледна, българска и чужда гледна точка едновременно. Като Йоана Елми, да кажем. Например, като Йоана Елми, да. И това е много, ми дава някаква идея като едно ново възприемане или просто друг вид съвест или гледна точка към България от човек, който, например, може би първоначално е израснал в тази страна, за да избяга от тази страна и като се върна и вижда какво се случва, например, и разказва това, което вижда, пак казвам, и възприемането е съвсем, може би, ново, различно. И това ми е много интересно. Мисля също това е различна книга. Може би темите не са същите, но все пак от моето поколение, например, книгата Романа на Емине Съдка също, където също има някакви... Има и това нещо, не само това, но има също... има тази линия, може би, сред другите линии, които има вътре в романа. Така че аз бих... По-скоро по последното време това, което съм чела, попада не само, но основно в една от тези две категории, бих казала. Би ли превеждала такива книги? Интересно ли ти е да ги преведеш? Да, честно казано, например, книгата, за това предложих книгата на Радослав Бимбалов и все още чакаме отговор за книгата на Йоана Елми. Много се надявам следващата година, като други преводи набират скорост, някой да се събужда в Италия и да ни отговори за тази книга. С голямо удоволствие бих сравнила това, което аз съм... Моя опит с опит на човек от България на моята възраст. Това много ми е интересно. Това е личната ми гледна точка.
Като стана въпрос за лична гледна точка, как избираш, имаш ли такъв проблем, да кажем, при избора на книги, които да предложиш на някое издателство, някакъв такъв вътрешен спор или конфликт между чисто читателските ти лични предпочитания и това, което мислиш, че би се харесало на издателите? Т.е. съобразяваш ли се, освен с личните си предпочитания, с, да знам, тенденциите на книжния пазар, с издателските практики? Случва ли ти се да имаш такъв вътрешен спор? За сега не толкова големи спорове не са се случили. Може би защото почти всички, освен Останица, която се получи и благодарение на усилията от страна на Литературна агенция София, другите книги аз съм ги предложила и аз винаги се опитвам и да ги гледам от възможно най-повече гледни точки. Тоест от моята лична гледна точка, личния вкус, да кажем, италианските читатели, също от преводаческа гледна точка и също различни, има съвкуп, да кажем, различни варианти, които могат да помагат или да не помагат. И обикновено така съм действала. Първата книга, ако искам да, честно казано, самата първа книга, която предложих, беше и все още не е намерила подслон в Италия, но аз не губям надежди, Майките на Тодора Димова. Много, много трудна книга, защото има там съвкупност трудни моменти, моменти, които мисля, че издателите се страхуват буквално, защото аз съм събрала може би 5 или 6 отказания за тази книга. Защото Хем е книга, с цялото ми уважение казвам, книгата от непозната българска авторка в Италия, която говори за много силни и болезнени теми, майчинство, което в Италия имаме толкова възможност, толкова нужда да се говори за това. И имаме и такава тенденция в Италия, например, книгите на Маргарет Мацантини или на Елена Ферранти. Имаме такава традиция, т.е. не е нещо ново за нас, но да имаме друга гледна точка, ми се стори много хубаво. Но третото нещо, което прави така различно, труден пробив на тази книга, е факта, че е поток на съзнание. И макар че е кратка книга, тези 3 неща виждам, че издателите доста се страхуват и избягат. Но все пак, аз ще пробвам. Все още много съм... Интересно, защото точно заради тая такава сложна и тежка проблематика, пък тая книга беше преведена на много други езици, но може би да, тази представа, че би затруднила читателите просто като начин на наратив, вероятно влияе. Нищо, ще се намери и нейния издател, най-вероятно. Говорим основно за съвременни книги, за съвременни автори и наистина като че ли от няколко десетилетия вече е доста по-лесно да се превеждат съвременни автори. Интерес на издателите основно към автори, които пишат в момента, към книги, които са излезли през последните години, но смяташе, че има български заглавия, които са част от класиката, да кажем, или от по-ранни периоди, от 20 век, да речем, които се изтрува да бъдат представени на италианските читатели и би имало шанс да бъдат публикувани. Аз пак казвам, моя вкус, аз много обичам и бих искала да се появят на италиански, например, книгите на Георги Марков, защото ако гледаме такава тенденция, пак казвам, от италианските издателства да публикуват нещо свързано с социалистическия режим, с миналото, какво беше положението, как се случваха нещата и така нататък. И с много силно и умно и финно критично мислене зад всички тези неща, от човек, който наистина ги е видял, ми се стори, че би било много, много хубаво да се появят неговите или задочните репортажи, но също романите, например, Жените на Варшава. Но то все пак все още може би
положението не... Ситуацията не е зрела достатъчно за такива предложения, понеже отколкото съм видяла и разбрала, много е важно тези книги например, говорим за български автори, много е важно не само да бъдат преведени и публикувани, но да не стоят в някакъв склад, а да има събития, а да могат да достигат читателите през самия автор, ако може, да бъде поканен. Така, затова са много важни практиките, международните практики между Италия и България, но не само между Италия и България, на международното ниво от българската страна са много важни много е важно да има такива практики, които да работят добре, защото е по-лесно да се стигне до читателите с разговор, събитие с самия автор, може и онлайн, и на живо, да дава повече, не знам, не искам да кажа, че е по-привлекателно, но да могат да докосват изцяло българщината, ако искаме. Тоест не само книгата, а да видят, че има човек за това и как изглежда този човек, какво прави, как мисли, какво мисли и така нататък. Така че мисля, че положението все още не е зрело достатъчно за неживи български автори. Друг автор, който много обичам, също е Димитър Димов. И пак там също се надявам нещо да може да се движи, но ще е за по-нататък, според мен, защото сега положението е много в по-начален етап, искам да кажа за това. Като спомена за такива представения с участието на автори и така нататък, мисля, че около книгата на Деян Енев, която излиза в твой превод, тя на италиански е с друго заглавие, нали така? Писмо България. България, да. Около тази книга има няколко поне такива представения, нали? И изобщо следиш ли рецепцията читателска, критическа на книгите, които са излезли в твой превод? За сега това е всъщност само книгата на Деян Енев, но как беше приета тази книга? Какви са реакциите на критици, на читатели, в какъв горе-долу план я възприемат, как я коментират? Можеш ли да обобщиш накратко? Да, книгата на Деян Енев е имала около 10 представения в Италия и също в фестивали и също в големи градове, например в Милано, в Триесте, също в Верона сме направили представения. Тук докосваме и болезнено копче, като се казва на италиански в кавички, защото аз следя рецепцията, защото аз бях на тези представения, защото нямаше възможност как да се кани самия Деян в Италия. От Ботега ми предложиха това. Аз се съгласих, но да говоря вместо Деян за неговата книга. И освен може би един представяне, който беше онлайн, с самия Деян и аз като преводач, устен преводач. Другите аз бях на самото представяне, така че следвам какво се случва много подробно. И също от Ботега Еранте те ми пратиха винаги, когато имаше някакъв отзив или рецензия на вестник или онлайн също. Когато в Италия имаме и доста сайтове, да кажем, портали, които се занимават от млади, да кажем, студенти или бивши студенти, които се занимават с литература и литература от Източна Европа, например. И, например, аз много често ги свързах с Деян, за да зададат някакви въпроси, интервюта, за да ги добавят към самите статии, например, за Чирко България или към самата рецензия. И мисля, че наистина имаше голямо движение около тази книга, от което много се радвам. И през социалните мрежи, и в вестниците имаше представена. Каниха ме също и просто от Ботека потърсиха някой, който да представи книгата, например, в фестивал или в друг град, в книжарница.
обиколихме доста. И мисля, че това е... Не знам на какво се дължи, не мога да кажа на какво се дължи конкретно, но това беше един от факторите, които води книгата и превода да спечели награда Полски гост, защото сред факторите не беше само качеството на превода, но също те оцениха факторите и практиката на издателството, как е промотира, как е следил самото издателство книгата, след което книгата се появи на бял свят. Тоест не само факта, че книгата се е появила и, не знам, преводача е взел парите, но също след това какво се случило. И това беше един от основните фактори за тази награда. Ето, понякога това се оказва не по-малко сложно и трудно от намирането на издател, да кажем. Това след това книгата да стигне до публика, да бъде забелязана, особено днес, когато се превежда страшно много и се издават стотици заглавия месечно. Е много трудно да се постигне този фокус на читатели, на критици и така нататък върху една книга. Да не остава тя просто на лавицата на библиотеката, както казах и преди малко. Интересно ми е дали се възприемаш, дали имаш това усещане за себе си като за преводач, който е част от едно вече ново преводаческо поколение на българската литература. За нас, например, които наблюдаваме превода на българската литература в чужбина, беше много радващо да забележим последните години, че се появяват нови преводачи на различни езици. Това е много крехка тенденция, но ни зарадва много, защото имаше един дълъг период, когато всъщност почти нямаше нови преводачи на българска литература. Това е процес, който започва някъде 90-те години и дълго време с българска литература се занимаваха само хора, които се бяха наложили вече още през 80-те или по-рано. Те бяха тези, които удържаха превода на българска литература в различни страни. Някои от тях, за съжаление, се и оттеглиха. И имаше една такава дълго продължила плашеща тенденция на липса на преводачи от следващи поколения, на липса на приемственост, което всъщност е много притеснителна тенденция винаги в културата. Не казвам, че това съвсем се е преодоляло, но се появи такова поколение хора горе-долу около твоята възраст на различни езици, които за щастие в момента превеждат доста активно. Усещаш ли се като част от някаква такава вълна? И от друга страна, важна ли е за теб тая предходна италианска българистична традиция на преводачи, на българисти? Чувстваш ли се свързана с тях и с тяхното наследство? Да, може би моят интерес към тенденция, за която говорех преди, от авторската страна, от моето поколение, също да забелязвам, че има това и сред преводачите, че имаме наистина група, горе-долу от моята възраст, която всички са много, от български език искам да го кажа, всички тези, с които съм говорила, всички сме много големи нати, честно казано, които се опитват и може би разликата спрямо, не знам, 90-те години е, че сега бих искал да кажа, че сме точни хора в точното място в точния момент, но не искам да прекалява, не знам, но може би обстоятелствата сега са положителни. Тоест имаме практики и в Италия, може би е малко по-ясно и пак казвам, благодарение на успеха на Георги Господинов, който показа накрая, че има и България в световната литературна карта. Оттам има интерес. От друга страна има по-ясни практики от българската страна, финансиране и всичко. И от трета гледна точка не знам доколко, но може би и социалните мрежи са подпомагали до някаква степен и да се доближават, например, самите преводачи и автори, и също да се доближават и самите преводачи и издателства.
Тоест, че не се налага винаги да се говори, да се очаква панаира да се говори. Освен това, не винаги на панаира толкова удобно да се говори така, да се привлечава вниманието на един издател, но факта, че има такива портали, сайтове, в които се пише за, например, рецензии, се публикуват рецензии, интервюта, може би е по-лесно да се привлечава вниманието на самите издатели и да се разширява, например, палитра издателства, които публикуват българската литература в нашия случай. И аз наистина много мога да кажа, че се чувствам част от тази вълна, ако искам да наричаме вълна. Особено след което много се радвам, например, от факта, че от тази година проекта Сила ще включи и български език. И това също ми се стори много хубаво. Още една врата, която се отваря и за български автори, и за нови преводачи, не само от български. Относно... И мисля, че всичко това беше възможно, от италианската гледна точка го казвам, да съм толкова и над и да продължавам да съм и над, беше възможно благодарение на факта, че имаме някаква традиция зад нас, макар че аз не съм, както казвам в кавички, аз съм рожбата на Ласка Ласкова, но все пак, например, сме имали събития и с Джузепе Делагата, така че фактът, че когато видиш, че има някаква традиция, че все пак не е изцяло пробив от нещо съвсем ново, като може би е по-страшно. Както видиш, че има все още някой, който това прави и ти дава повече, може би, смелост да кажеш, добре, ако този човек го е направил, ако и той може, и защо и аз не пробвам да видя какво се случва. И може би това беше, хубава начална точка за другото. Но ти си примери за това колко са важни лекторатите по език в университетите. Ние много пъти сме обсъждали тази тема. Колко е важно да има лектори и лекторати, точно за да се появяват хора като теб и изобщо българисти. Интересно ми е, общувате ли помежду си преводачите от български на българска литература от различни страни? Следиш ли другите какво превеждат, как превеждат? Понякога консултираш ли се, да знам, когато някой е превеждал или превежда същата книга като теб? Има ли такава общност? Може ли да се каже, че има такава общност на това е преводачите от български? Да, съществува. Много се радвам, че съществува и това е благодарение също на Къщата за литература и превод, който ни свързва постоянно и прави такава... Наистина има тази общност и тази нашата къща за всичките преводачи и от български и на български. Това е много хубаво, защото имаш нужда от двете гледни точки винаги. И ако може за разкош, и трета гледна точка от човек, който не знае нито български, нито нещо за България. Това е просто идеално положение. Така че аз, например, консултирам се често или чувам се често с Алесандра Бертучели, която е също преводач от български и италиански. И също, например, Нева Мичева, която прави обратно. Не само от италиански, но и от италиански. И е много интересно, много обогатяващо това е. От гледна точка, когато говорим за езиците, с които аз работя. Но много е хубаво също да имаш и това друга възможност, пак е свързана с тази възможност, е свързана пак с социалните мрежи, да имаш контакти с другите преводачи, които работят с други езици, от български, например, но не само. Например, виждаме, че наистина се гради такава общност от преводачи от български на чужд език. И всички сме на различни възрасти, с различни опити. Понякога работим по същата книга едновременно, понякога не. Но е много богато. Мисля, че много ценно нещо да имаш такава възможност да питаш, но винаги трябва мисля, че не само в преводаческата среда, но и винаги да го правиш с много голямо
да си това как да го кажа на български. Да, когато се докосваш, когато се доближаваш до работата на чужд човек, на друг човек, да го направиш винаги с много уважение. И с голямо уважение и да не се възползваш от такава работа за личните причини, просто когато човек ти дава достъп до неговата работа или нейната работа, винаги е добре да е и в тази, как да кажем, не само за работна полза, но също човешка полза. И да се прави с възможно най-повече човещина и уважение към, защото все пак е човек, който е работил и е страдал същите неща е минал като теб в момента, когато работиш върху не знам, не знам, роман или разказ. И това, защото понякога се случва, че в преводаческите среди, да, имам някакви, като винаги, не винаги е ясно, или понякога не е толкова ясно какво прави човек, защото, например, в Италия нямаме гилдия на преводачите и да, и когато някой потърси мнение, не е ясно за какво прави точно и колко сериозно го прави, например. Чудесно е това, което каза за тая професионална и човешка почтеност. Ти спомена, че си била в къщата за литература и превод. Мисля, че 2 пъти си била резидент в нея. Участвала си и в международния семинар на Института по литература към Академията на науките, пак посветен на превода на българска литература и част от такава по-широка програма, посветена на българистиката по света. Ясно е какви са ползите от всичко това. От чисто преводаческа гледна точка, какво още би казал, от какво още биха имали нужда преводачи като теб от българска страна? Какво още биха могли да направят българските институции, организации и така нататък, за да бъдат полезни? Според мен да има, може би да има повече сътрудничество или комуникация между институциите. Например, за да може да се представи, когато преводач, например, представи чужд автор, български автор, непознат или познат автор, да може да добави, това ще звучи може би много техническо, но да може да ги представи като вече почти готов пакет, това, което може да се направи с тази книга. Или какво може българската държава или българските институции, да кажем, за тази книга, какво могат да направят пред публикуването на тази книга и какво могат да предлагат след публикуването на тази книга. Например, някаква, не знам, говоря, някаква практика между не знам, Национален фонд култура и български институти за култура в чужбина. Теоретично го казвам само така, като първото нещо, което наистина ми дойде в глава. Да може да знае, защото така ще е по-привлекателно. Няма как да знае, че ще има някаква помощ не само финансирана, от финансова гледна точка, но и след това, например, че може да има шанс, че има някакъв бюджет, някаква възможност да се направят представяния, да бъдат поканени автори на панаири. Защото, например, един пример от близка до вас страна е Румъния и Молдова. Те винаги имат щатра, например, в панаира в Торино. Най-големия международен панаир в Италия. Винаги има там щатра, винаги поканят, имат виждаш се, че има някаква практика. И това го прави, например, и също Хърватия прави така. Не всичките държави, разбира се, това не е някакъв прототип. Но ако мога да поискам и да давам някаква идея, да има може би да се продължава тази посока, за да има по-силни практики. И аз наистина това, което направихме заедно с Ласка Ласкова, беше също с партньорството много често на Българския културен институт в Рим. Много често благодарение на усилията на екипа направихме... Например, първата ми среща с Георги Господинов се дължи и на Ласка Ласкова, но също на Борислава Чакринова, която работеше в Българския културен институт. Да давам пример. Тоест.
Георги, беше ми много интересен този разговор. Доста напреднахме във времето, което мина много бързо. На мен поне ми беше изключително интересно. Благодаря ти, че прие да участваш. И се надявам, че скоро пак ще можем да те чуем, може би след като излезе следващия превод твой. Така че остава тая тема, както винаги, отворена. Тя никога не свършва, не се изчерпва темата за преводите на българската литература. Благодаря ти, благодаря на Къщата за литература и превод за тази поредица и за поканата да участвам в нея. Хубава вечер на всички и до следващия път. И от моята страна много благодаря за разговора и до скоро, до следващия път.